Здравейте! И в това видео ще си говорим за една изключително доходоносна лъжа в индустрията на здравословния начин на живот. Сигурна съм, че в последно време, а и не само, сте засичали десетки видеа в социалните мрежи, в които самозванци с съмнително или липсващо образование ви обясняват как в червата ви има килограми стари фекални маси, токсини и шлаки, които са залепнали за стените ви като котлен камък в стара тръба. И разбира се, също тези хора веднага предлагат готовото решение. В повечето случаи това са детокс чайове, магически добавки, прахчета и хапчета или подобни. Ако сте се поддали на тези послания или сте изпитали чувство за вина или страх, не се обвинявайте. Маркетингът, базиран на страх, работи безотказно върху човешката психика, но като професионалист с над 20 години реален опит в работата с женското здраве, мой дълг е да кажа голата истина. А истината е, че концепцията за затлачените черва е псевдонаучна измислица, целяща единствено да бръкне в джоба ви. И в това видео няма да чуете поетични метафори за вътрешно пречистване или нова енергия. Ще ви представя чиста анатомия, физиология и реални научни факти. Ще разберете защо тялото ви няма нужда от външно чистене и защо тези детокс програми всъщност могат сериозно да увредят здравето ви, особено ако сте във възрастта на перименопауза и менопауза. В описанието под видеото ще споделя и конкретните научни изследвания и медицински източници от авторитетни институции, на които се базирам. Останете с мен до края. И така, нека да започнем с анатомията срещу маркетинга. Защо червата не са водопровод? Нека да започнем с базовия аргумент на детокс гурутата. Храната застоява, гние и лепне по стените на червата ви. Всеки, който е отворил учебник по анатомия за 8 клас, знае, че тънките и дебелото черво не са пластмасови или метални тръби. Те са живи, силно подвижни органи, покрити отвътре с лигавица. И тази лигавица има едно уникално свойство, което маркетолозите удобно пропускат. Тя се обновява напълно на всеки 3 до 5 дена. Клетките се делят с огромна скорост, старите се излющват и се изхвърлят естествено заедно с фекалната маса. Физиологично е невъзможно нещо да залепне за стената на здравото ви черво и да стои там с месеци или години. Това е равносилно, представете си парче кал, което залепне за ръката и да не падне докато се къпете в продължение на години. Не звучи логично, нали? Лигавицата просто се подменя. Второ, червата притежават така наречената перисталтика. Това са ритмични, вълнообразни мускулни съкращения на гладката мускулатура, които постоянно изтласкват съдържанието напред към изхода. Дори когато спим, червата ни работят. Единственото състояние, при което червата спират да се движат и съдържанието им застоява, и това е опасно, се нарича илеус или чревна непроходимост. Това е спешно медицинско състояние и при него човек не купува детокс чай от интернет, а бива приет по спешност в хирургията с свирепи болки, токсичен шок и повръщане. Средно положение няма. Или червата ви работят и се движат, или сте в болница на операционната маса. Всичко останало по средата между тези две състояния е просто измислица. Но нека проследим историята на измамата. Знаете ли откъде всъщност идва тази идея за затлачването? Тя изобщо не е нова. В медицината се нарича теория за автоинтоксикацията и била изключително популярна в края на 19 и в началото на 20 век. По това време, разбира се, лекарите все още не са имали съвременната апаратура, не са разбирали как работи човешкия микробиом и са вярвали, че
остатъците от храна буквално гният в дебелото черво, отделят отрови и по този начин тровят ума и тялото на човека. Тогава са се правили безумни клизми и промивки. Но през 20-те години на миналия век Американската медицинска асоциация официално развенчава тази теория, след като се натрупват достатъчно аутопсии и хистологични изследвания. Науката я обявява за шарлатанство, грешна хипотеза преди повече от 100 години. Представете си парадокса. Науката е приключила с този мит през миналия век, а днес, в наши дни, инфлуенсърски профили ни го продават като последен писък на модния здравословен начин на живот и някаква древна тайна за здраве. Това не е иновация. Това е огромна стъпка назад в еволюцията на знанието ни, задвижвана единствено от финансови интереси. И така, нека да разгледаме къде отиват токсините и как работи истинският детокс. Детокс индустрията използва термина токсин като универсално плашило, без никога да дефинира какво точно е това. Ако попитате някой от тези инфлуенсъри, кой точно токсин чистите в момента? Кажете ми химическото му наименование, формулата или структурата му. Те няма да могат да ви отговорят. Ще ви измънкат нещо от сорта на лоша енергия или натрупвания, шлаки и други подобни. Истината е, че човешкото тяло притежава феноменална, перфектно работеща и напълно безплатна детокс система, която не се нуждае от хранителни добавки. Тя се състои главно от 3 филтъра. Черен дроб, това е основната химическа лаборатория. Той улавя всяко вредно вещество от кръвта, променя химическата му структура чрез сложни ензимни процеси и го прави безопасно и водоразтворимо. Бъбреците, те филтрират кръвта денонощно и изхвърлят тези преработени отпадъци чрез урината. Дебелото черво, той изхвърля твърдите отпадъци, след като от тях са извлечени водата и полезните хранителни вещества чрез бактериална ферментация. И тук може би много от вас си задават въпроса, защо тогава хората отслабват и се чувстват леки след детокс програма? Ето я физиологичната уловка, на която всички се хващат. Повечето чистещи продукти са силно лаксативни, т.е. разхлабителни. Билки като най-често са сена, зърнастец или ревен и други подобно. Или пък се включват агресивни клизми. Когато принудите червата си да се изпразнят изкуствено, рязко и бързо, ние губим 3 неща. Голямо количество вода, хранителна маса, която в момента се преработва и все още не е извлечена от тялото, и мускулен гликоген, тъй като тези програми често са придружени и от нискокалорично гладуване. Естествено, кантарът показва 2-3 кг по-малко на следващата сутрин. Коремът ви спада, защото буквално е изпразнен механично и вие си казвате: прекрасно, изчистих шлаките. Не, дами, просто се дехидратирахте и изпразнихте стомашно-чревния си тракт на сила. След седмица, когато се върнете към нормален режим, тези килограми се връщат. Те никога не са били мазнини или шлаки. Те са били вода и жизнено важно чревно съдържание. Ето и още един брутален, но изключително популярен пример в момента – прочистването с английска сол. Интернет е залят от видеа, които ви карат да я пиете в неделя сутрин. Нека ви направя кратко разяснение на този процес през очите на науката. Английската сол е магнезиев сулфат. Тя не е детоксикатор и няма интелигентен механизъм и не избира какво да изчисти. Тя работи като чисто физическа агресивна гъба. Когато я изпиете, тя влиза в червата ви и понеже молекулата й е твърде голяма, тялото не може да я абсорбира лесно.
тя започва буквално да изсмуква водата от вашите собствени тъкани и органи, за да я вкара в лумена на червото. Резултатът е брутална водна диария в рамките на часове. На следващия ден се събуждате с пресъхнала уста, главоболие и пълно изтощение. Това са чистите класически симптоми на тежка дехидратация и мърмурлук. Но инфлуенсърите във видеото ще ви кажат: но не, това е лечебна криза, токсините излизат от вас. Не, дами, няма никаква лечебна криза. Това е чисто обезводняване. Изкуствено сте принудили тялото си да изхвърли собствената си хидратация заедно с калия и натрия. За една жена в менопауза това е изключително опасна игра, която директно ви гарантира сърцебиене и мускулна слабост и излишен стрес за бъбреците, които трябва да филтрират този шоков удар от магнезий. И в съвременната медицина това средство се използва само по изключение при подготовка за тежки манипулации под лекарски контрол, а не като уикенд хоби за детокс. Нека сега погледнем в физиологията на това, което се случва в тоалетната, когато хората пият така наречените шейкове за прочистване. Сигурна съм, че сте виждали клипове, в които уплашени или пък горди хора ви показват дълги, подобни на гумени въжета или ленти образования, които са изхвърлили и казват: ето, вижте какво излезна от червата ми. Това са старите втвърдени шлаки, които са стояли там с години. Дами, това е чиста химия и измама, а не стари отпадъци. Когато проучите състава на тези детокс шейкове, ще откриете, че те почти винаги съдържат две основни съставки, като първата е бентонит, специален вид глина и огромни дози псилиум хуск, силно набъбващи разтворими фибри. Какво се случва, когато смесите глина с фибри и вода в топла среда, каквато е вътрешността на тялото ни с температура около 37 градуса? Тази смес образува гъст гел, който бавно се втвърдява в дебелото ви черво и приема неговата анатомична форма с всичките му гънки и извивки. Това, което тези хора виждат в тоалетната и снимат, е самата добавка, която са изпили преди 24 часа, а не нещо, което е простояло в тях едва ли не от детството им. Продуктът сам създава физическото доказателство за собствената си работа, за да ви оплаши и да ви накара да си купите следващата кутия. Това е гениален, но изключително нечестен маркетинг. Сега искам да обърна специално внимание на вредите, защото те са реални и сериозни. Като жени в перименопауза и менопауза, телата ни преминават през сериозна хормонална трансформация. Ние нямаме лукса да подлагаме органите си на подобно насилие. По време на менопаузата нивата на естроген спадат. Естрогенът има директна връзка с производството на колаген и поддържането на тонуса на гладката мускулатура в тялото, включително на мускулния слой на червата ни. Когато естрогенът намалее, перисталтиката естествено може да стане малко по-бавна и склонността към подуване или запек да се увеличи. Това е нормален физиологичен процес на адаптация, който изисква правилна подкрепа, а не химическа агресия. Какво се случва, ако в този момент наложите на тялото си детокс програма или гладуване? Първо, унищожавате микробиома си. В дебелото черво живеят трилиони полезни бактерии. Те отговарят за имунитета, за метаболизма на естрогените, чрез така наречения естробулон, за нивата на възпаление и за производството на серотонин. Когато направите такова промиване с английска сол или пиете разхлабителни чайове, вие буквално измивате тези колонии. Възстановяването на този деликатен баланс след това може да отнеме месеци
и да доведе до реални храносмилателни разстройства. Второ, развивате лениви черва. Ако редовно стимулирате дебелото черво с такива разхлабителни, каквито са билката сена и другите подобни, рецепторите в чревната стена прегарят. Мускулатурата отслабва и червата свикват, че някой друг върши работата им и перисталтиката спира окончателно. Резултатът е хроничен, упорит запет, който е много по-тежък от първоначалния. И третото – стрес и кортизол. Агресивният детокс вкарва организма в състояние на остър физиологичен стрес. Нивата на хормона кортизол скачат до небето, а какво прави високия кортизол в менопаузата? Той дава сигнал на масните клетки. В опасност сме, метаболизмът спира, задържайте всяка калория и трупайте мазнини около талията и корема. Парадоксът е огромен. Опитвате се да отслабнете с детокс, а реално блокирате метаболизма си и програмирате тялото си да трупа висцерални мазнини. Четвъртото е електролитен дисбаланс. Изкуствената диария изхвърля калий, натрий и магнези. За жената в менопауза това води до сърцебиене, мускулни крампи, нарушения в съня и хронична умора. Симптоми, които и без това често ни съпътстват през този период. Сигурно вече се питате какво наистина работи. Вместо да хвърляте пари за скъпи и опасни илюзии в кутии, нека ви кажа как реално да помогнете на червата си да работят като по часовник. Няма нужда от магия. Има нужда от 3 базови научно доказани неща. Първото са фибри. Вашата истинска анатомична метла. Фибрите биват разтворими и неразтворими. Те не се усвояват от ензимите ни и преминават през тракта, като механично стимулират стените на червата да се съкращават и едновременно с това служат за храна, пребиотици на добрите бактерии. Яжте сезонни зеленчуци, пълнозърнести култури, ленено семе, чия, овесени ядки. Това е единственото чистене, от което тялото има нужда. Второто е вода. Фибрите работят само ако има оптимална хидратация. Ако увеличите фибрите, но не пиете достатъчно вода, ще постигнете обратният ефект – цементиране и запек. Водата поддържа хумуса мек и лесен за предвижване. И третото – движение. Физическото изпомпване. Дебелото черво е разположено в коремната кухина и се влияе директно от движението на коремната стена и диафрагмата. Когато дишаме правилно, с така нареченото диафрагмано дишане, ние буквално извършваме вътрешен масаж на органите. Когато в залата или в къщи правим специфични ротации на торса, усуквания и работим за мобилност в тазобедрените стави, ние подобряваме кръвообращението в малкия таз. Това стимулира парасимпатиковата нервна система и по-конкретно блуждаещия нерв, който от своя страна отговаря за процеса почивай и храносмилай. Без това механично движение, дори да изядете 3 кг броколи, червата ви ще останат лениви. Движението е моторът. В заключение ще кажа, че вашето тяло е съвършена, самопочистваща се система. Грижете се за него с уважение, чрез качествена храна, адекватно движение и критично мислене. Истината е, че след 40 годишна възраст няма как да излъжете физиологията си с бързи интернет трикове. Тялото ни вече изисква различно ниво на интелигентност и грижа, както в храненето, така и в движението. В началото на юли ще проведа безплатен онлайн вебинар на живо, в който ще излезем извън митовете, ще ви покажа как да изградите реална работеща система за метаболизма и ставите си съобразена с настоящите хормонални промени.
На уебинара ще представя и обновената ми програма Лесен старт за всяка от вас, която е готова да започне да се движи правилно, без болка и без хаос. Напишете думата старт отдолу в коментарите под видеото. Така ще сте сред първите, на които ще изпратя линк за записване в момента, в който всичко е готово. Както обещах, за тези от вас, които искат сами да проверят фактите и да не вярват на думи в интернет, в описанието под това видео оставям препратки към официалните медицински позиции на Harvard Health Publishing, клиничните проучвания на Georgetown University Medical Center и мащабни анализи, публикувани в научното списание The Lancet, който категорично доказват, че детокс продуктите са чист маркетинг и носят рискове за здравето ни. Бъдете здрави, мислете критично и не позволявайте на инфлуенсърския маркетинг да диктува как се чувствате в тялото си. Ако това видео ви е било полезно и искате повече истинска наука без клишета, споделете го с приятелка, която има нужда да чуе това. Ще се видим в следващото видео.